Здравейте, това е втора част на нещастниците действия. Абе, спря ма чукаш газа. С нещо не ми направи. Сега ще изляза там се набрада и ще го направя на газ. Сега ще сте. Защо съм написал спанове? Аз съм тук стрелец. Стреляй ги, защото в рес можеш с лък да ги стреляш. Сега. Какво? Майче, че в реса може да ги стреля с лък. Ядай малко стрели. Но с няма стреля в 7-5. Давай. Души ми кура. Диши ми кура. Нещастници. Знаеш ли колко ме интересува, че му билочи? Да пак. Абе, остай ги, бе, знаеш. Сега какво ще стане? Какво стана, бе, младеж? Не му отваряй, не дей! Дей, не дей. Аз телепортирам хората. Какво е нещастник? Какво стана, бе? Излез. Трол! Не баш се телепортна. Не, Металика! Отличе! Аре, влез. Влез, няма да излезеш. Гъстана, бе! О май гад. Това се телепортна на спана, да. Не, всъщност се телепортна до ония пич. Те са тим. Нещастник! О! Моля, бе, хакери! Нещастник хакери. И то каза, че Метал Мак ще да е. Става дума за меча на Велизар. Ама то нет, то сега то трябва първо да види вече къв е, защото то може да е на един удари. Това Макдоналдс ли са направили тук? Майда. Баси нещастниците. Не! Не успя да спася диамантите с орде. Добре, нищо. Отблъскване и погледайте тонче на стомага. Давай, бе. Погледайте тонче на стомагите, какво прави? Какво прави проклятието на членството? Нещастник. Нещастник нищо не прави. Тя пичайки! Оцелих тъпачета. Късно я. Иначе му оцели, бе. Това. Кяси. Не го оцелих това. Няма стрелби. Те са пълните педераси. Не са най-гадните. Що няма стреля? Да, но в... Аз си мисля, че стрелите ще ми свършат. Моите стрели са безплатни.